бяхме изключително полезни. Грижата за нас самите обаче не се свежда само до здравето и красотата на кожата. Спортът и движението са много важни за всеки, който иска в красивото си тяло да има и здрав дух. Но много хора сякаш се притесняват да започнат да тренират сами или пък им липсва известна мотивация. Точно с такива случаи се занимава героят от следващото наше видео. Репортерът Симона Крушкина ни среща с инструктора Станимир Михов. Фитнес залата е мястото, на което можете да видите най-често Станимир Михов. Той е пример за това, как спортът може да се превърне от потребност в начин да научиш и другите как да живеят здравословно. Основната ми идея, когато започвах с фитнеса, беше просто да кача няколко килограма, защото бях прекалено слаб. Мотивацията през времето се променяше. Първо, например, исках просто да ми стават малко по-добре някои дрехи. После видях, че мога да давам пример на хората около мен и да се хранят по-здравословно и да спортуват. След това, когато започнах и работа с клиенти, видях, че може да съм полезен на по-голям кръг от хора. Ще ви покажа 3 упражнения. Те са доста лесни за изпълнение и всеки може да ги изпълни дори вкъщи. Първите 2 упражнения, които ще ви покажа, ще имат по-труден и по-лесен вариант. Първото упражнение е лицева опора. Ето как изглежда. Този вариант може да е предизвикателство за някой, затова сега ще покажем по-лесния, който е от позиция на колене. Това беше упражнението лицева опора, а второто упражнение, което ще покажа, се нарича планински катерач. Ето го и него. Това упражнение е за корем, но натоварва добре и останалата част от тялото. А трето упражнение, което ще покажа, се нарича планк. Също ще покажа вариант, който е по-труден и по-сложен. Започваме с по-трудния и след това показваме по-лесния вариант за изпълнение. Може да изпълним всяко упражнение по 20 секунди или по 30 според личните си възможности и да повторим този кръг между 2 или 3 пъти. Казахме ви, че ще ви покажем 3 упражнения, но ви предоставяме едно бонус, с което ще натоварим долната част на тялото. Първо ще покажем отново по-сложен вариант, а след това по-лесен с помощта на пейка. Ето ги и тях. Някои може да имат проблеми с колена, да нямат възможност да клякат додолу и да изпитват дискомфорт при това упражнение. Затова по-лесен вариант е, например, вкъщи на пейка или на легло, да имате по-висока поставка, която да използвате. Ето как изглежда по-лесния вариант. Може би си мислите, че не бихте могли да се справите сами с упражненията. Това е причината Станимир да започне да разработва свой интернет проект, в който да помага на хора без големи познания относно тренировки и хранене, да спортуват повече и да се хранят по-здравословно. Хубаво е да започнем с някакви тренировки, които не натоварват особено много и да има някакво надграждане във времето, а не да започваме с прекалено тежки и изтощаващи тренировки, които са представени от професионалисти. Ако не знаем точно как да започнем, да се обърнем към човек, който може да ни насочи.
Това може да е близък приятел, който знаем, че спортува или ходи на фитнес, или към фитнес инструктор. Всъщност, както при тренировките, така и при храненето, няма нужда от особени ограничения и строги диети, особено в началото. Няма нужда от особени ограничения при въглехидрати или мазни, а по-скоро да имаме някаква минимална култура, да може да четем етикетите на храните и да знаем точно каква хранителна стойност ни предоставят те. Това е основата, а след това евентуално може да надградим с диета, хранителен режим или друго. Казват, че най-трудно е началото, но започнеш ли един път, отказване няма. Затова е щастлив, когато вижда колко голям напредък имат неговите клиенти. Сериозен мотивиращ фактор, който трениращи с мен споделят, е, например, отчетността, която се създава. Тази отчетност представлява вписване на някои мерки и изпращането им на мен всяка седмица. И по този начин хората се мотивират да изпълняват предписаните препоръки и да не се отказват от това, което са започнали. Няма как всички да изглеждаме като Станимир, но поне може да направим така, че да се чувстваме добре и да бъдем здрави. А за финал той ви пожелава: Пожелавам на зрителите да спортуват редовно, да се хранят здравословно, да са постоянни и така резултатите няма да закъснеят.